me right. Other half a replica. Здравейте хора, аз съм Георги, вие сте с Gangster Bomb. И ще направим още един малък чест опенинг, защото имам в шопа Epic Chest. Но преди това искам в коментарите да напишете някакъв хубав дек с Lava Hound, с някои от тези 4 легендари. Lava Hound, The Log, Princess и Inferno Dragon. И така сега да преминаваме към чест опенинг. Малко голд, скелетънчета, Dark Goblin, Dart Goblin, Minions. Добре, и скелетна армия, доволен. Сега Crown Chest. 500 голд, 2 джема, 3 Royal Giant, 3 Giant, 4 фурни и 60 Goblin Ганка. Това е добре. И сега купя Epic Chest. Искам Executioner, защото имам сам на първи левел. Така че това да ми се падне. Един принц, 5 пеки, 6 балона и 8 Executioner. Това е чудесно. И така, клипа ви е харесал, абонирайте се и поставете коментар. Довиждане.